пред журито като пред психоаналитик. Аз съм Кристина. С Дони се познаваме, май. Откъде? От българска армия, Йоана Буковска и Камен Костов. До тук кодове... Мисля, познавам и двамата, но... Но мен не ме познаваш. Какво... Я ли ви тази черно-бялата снимка, каква е? Ами това е според мен един много естетически красив мъж. Кой е той? Нямам представа. Да Видях Колин Фаръл в заведението. Видя ли го? Да, той е наш фен и обикаля, за да вземе автограф. Да, този бръсник. Това лексикон ли е, бе, мен? Ами не, това ми е... Аз съм поетеса. Напред, Дони. А това кой е? Ами, малкият е баща ми. Той Покажи ли камерата? доцент по философия. Това е доцента. Това е майка му. А тази жена? Майка му, баба ми. Тя е зъболекар. Не знам защо все едно виждам филм «Психо». А кой е това, че на цветната снимка? Да не е Леля ти? Аз... Така ли? Я виж ли, била си по-слабичка. Да, бях по-малка и не бях жена. Тъй, че ако обичаш, запази си коментарите за себе си. Не, просто констатирам, все още не коментирам. Добре. Всички се оплакват, че си бил много суров. Така ли? Всички се оплакват, да. Само днеска е така. Значи, за за тебе днеска, казват, да. че си била много обективна. Да, обективна. Така ли? Да. Как може Мария толкова подкупна? А за мен въобще говорят. Да, че си най-готин от всички. Минаваш напред! Нищо не казваш за съветника ни. За нея какво казваш? Не, много красива. Не ми казваш, ще се разстроя, моля. Как Не не? казвам, Много че си много красива. красива. Само това ли? Да ви кажа също защо дойдох в Мюзикайдъл. Защо? Защото съм всъщност много влюбена в един човек, който е актьор трета година в надфис. И последния път, като ме видя, се преоблече като дядо Коледа и тръгна по Раковска да тича, колкото и само да ме види, да знам какво толкова съм му сторила и съм го оплашила. Понеже не мога да го видя, това поне е шанс той задължително да ме види, защото Мюзикайдъл го дават навсякъде и не може да ме пропусне. Аз се чудя защо изобщо ме допуснаха до този етап. Защото си интересна, има нещо интересно в теб. За това. Да. Как да ви кажа, неведоми са пътищата. Божи. Неведоми са пътищата Божи.